Снежа, айде ма, влизай, че ще избяга топлото, ма влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айде, ма, Снеже, влизай, сядай, заминавай. Чакай, ма, Снеже, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното, елхата за чудо и за приказ, да не ти казвам цената, че много се оскъпи. То направо ти казвам, ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък джиджавки, то пък играчки, то пък от хубо по-хубо, нали? Ко да ти разправям, вие украсихте ли у вас? Ами не сме. Още не сте. Георги, айде ко гледаш ми, момченце, вари давай по едно кафе, да жената ожадняла. А този дядо Коледа от Англия, ходихме тая година и се го купих оттам, видя го и викам, влюбих се, купувам го. А за тея възглавнички да не ти разправям. Тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма не да казваш на никой. Много хубави. Ай на баба, ой, муа! И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли? Безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно, че леле ти Снежа ожадняла, бе. Значи, Снежа, да не ти разправям. Никой не ми помогна. Никой не ми помага. Сама съм се оправила. Не ме гледай, Георги. За тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички спът, лежат и да не ти казвам какво друго правят. Нела да ти дам, какво ще пиеш? Айди. Имам тук лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Степана вода. Да не си на диета. Ма имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Отварям социалните мрежи. Първото нещо, което ми излиза е как един индивид се врязва с такава скорост в един спрял автобус, че думите ми няма да са достатъчни да опиша гледката, която видях. И това ме така кара да се замисля и да си кажа как нито един от нас не е застрахован дори в най-късните часове на денонощието, в които часове ти си мислиш колко е спокойно, как нищо няма да се случи, но изведнъж се появява такъв индивид, който не го интересува абсолютно нищо, врязва се и ти загиваш на място. Какво бих искал да посъветвам всички млади хора, и не само млади хора, ами и възрастни, защото има много така зверски катастрофи, които са извършени от всякаква така възраст. Искам да ви посъветвам, че в такива времена живееме, че по-добре да сигнализирате в полицията за хора, които позволяват се да карат с превишена скорост, позволяват се да карат в нетрезво състояние, независимо дали са бащи, майки, баби, лели, дядовци, приятели, семейство, познати. По-добре да бъдете чисти вие сами за себе си, отколкото да застрашавате живота на хората, защото тези, които карат с бясна скорост, които карат в нетрезво състояние, които си позволяват да не спазват правилата и знаците по пътищата, те са едни потенциални убийци на пътя. А ако вие не сигнализирате в полицията, вие също ставате потенциални съучастници в това действие. Така че няма баба, няма майка, няма баща, няма дядо, няма семейство, няма приятели, няма познати. Когато видите, че става дума за такова нещо, винаги сигнализирайте предварително, за да може да се избегнат такива безумия, глупости и да спасите някой човешки живот. Един съвет към всички и пешеходци и шофьори. Първо започвам с пешеходците. Бъдете винаги внимателни. Бъдете на щрек, бъдете на 4 очи, когато пресичате, независимо дали на пешеходна пътека или не, дали на светофар, винаги се оглеждайте, винаги имайте усет какво се случва около вас. Извадете се слушалките от ушите, спрете да си гледате в телефоните, пресичайте правилно, защото не се знае какъв човек стои зад волана на някой автомобил. Ако някой се нуждае от помощ да пресече, помогнете.
А сега и за шофьорите, това същото се отнася и за вас. Спрете да си мислите, че бързите скорости и бързите коли са мерило за мъжественост и за готиност. В никакъв случай това не е така. Това е толкова демоде и не живеем вече в старите времена, в които ако някой има спортна кола и кара с 200, с 300 е най-готини, в никакъв случай. Един нормален, интелигентен и здравомислещ човек не го вълнува каква кола караш. Напротив, вълнува го дали караш безопасно, дали следваш знаците, дали караш в нормите. Това го вълнува един нормален, здравомислещ, интелигентен човек. Спрете да си мислите, че това, че карате с 200, с 300, ви прави по-големи мъже или супер готини. В никакъв случай не е така. Също така и за тези известни личности, които си позволяват да карат в нетрезво състояние, под влиянието на някакви субстанции. Вие сте един от проблемът в нашата държавица. Спрете да си мислите, че вие сте над законите и винаги ще минете 2-3 метра. И няма да бъдете осъждани за действията си. В никакъв случай. Вие също трябва да бъдете внимателни и да давате един пример на хората в България. Защото ако вие не го правите, те също няма да го правят. Така че малко се вземете в ръце и започнете да мислите правилно с тези глави, които имате на раменете си. Това, че сте известни личности, не ви прави повече от другите. Напротив, вие сте абсолютно като всички останали, просто с повече пари. Така че освестете се. Всички шофьори, всички пешеходци, бъдете внимателни, защото според мен в България имаме толкова много проблеми, но най-големият ни проблем е войната на пътищата. Така че бъдете по-разумни и карайте внимателно. Ето как да си направим най-лесната баница за хора, които нямат понятие от готвене. Хайде! Това си е моя версия на баница, така че не ме съдете в коментарите. Всеки човек прави различна баница. Така че реших да ви покажа моята. Първо да се екипираме, защото няма как без да се омацаме. Това е закон на Мърфи. И сега е време за баницата. Пускаме печката да загрява на 200 градуса. Печката ми нещо не ще да тръгва. Защото не съм я включил. Сега продължаваме по същество. Тавичка. Върху тавичката слагаме хартия за печене, за дълже. 4 яйца, 400 грама сирене, кисело мляко, кори за баница. Краве масло, което ще го използваме за намазване на самите кори, за да не стане суха. Първо правиме пълнежа в купа. Разбиваме млекце, около 150 мл. На око ги правя аз, защото става по-вкусно. След това слагаме малко сода бикарбонат, за да може баничката да стане по-пухкава. Около една щипка. Слагаме в микровълновата около 50 грама краве масло да се разтопи, което ще използваме за намазването на нашите кори. Сега добавяме 400 грама сиренце в нашата смес. Знам, че има коментари от рода, ама той използва ефтино сирене. Това мога да се позволя, това използвам. Сега разбъркваме всичко както трябва. Перфект. Тук идва една малка магия, която правя аз, и това е да добавиме малко шарена сурчица, защото придава един много приятен вкус на самата баница. Сега започваме с мацаницата. Разтопеното масло намазваме първо хартията за печене и след това намазваме всяка кора. Можете по 2 или по 3 да ги навивате. Слагате колко душа ви дава, колко сърце ви иска, колкото стомах е гладен. Навиваме. Ето така изглеждат, наредени, готови за печене, но тук идва една много важна същинска част, за да не изгорят отгоре. Ще сложиме едно яйце и малко масло. Някои слагат само жълтък, аз слагам цялото яйце, за да не хвърлям. И намазваме отгоре. Ще сложиме малко сусамче. Поръсваме отгоре. Слагаме в печката на 180 градуса за колкото и трябва. Нямам никаква идея за колко минути, зависи от печката. Слагаме и се надяваме на най-доброто. Почиствате задължително. Много е важно да стоите покрай нея, защото бързо изгаря. И ето, че нашата баничка е готова. Какво правя аз? Напръскваме с малко вода, слагам отгоре една чиста хавлия и оставям по този начин малко да поумекне. Бруталка.